За какво коментарът за мача? Ми, супер мач стана, момчета са много по-добри от нас и много добри се движат. Отговаря ли резултата на показаното на терена? Изглеждаше, че не е чак толкова голяма разликата. Ми, според мен разликата е много голяма, защото момчетата по-добри са от нас. Ние половината идваме от работа и така нататък. И те играят много години заедно. А какви са целите пред отбора? Еми, поне второ място, минимум.